внасят, нали, си вкарам за мен всичко, брони, мрони. Те само от Германия поръчки и ще ти докарам на цена половината от Балканска рали, както си трябва, германска цена де факто. Катя, яде още веднъж. Така че като решиш, не дай бързо, не ангажирай хора има изградени. Няма смисъл да си пукаш филми, телефони, ще му кажем докара на брава. Да, ще го питам, кой друг цен ще каква цена ще е за вратата. Без боя. И ще закарам един само да я пръсне вратата и готово. Ема ти научиш на бисквита, Еми ще закарам при моят бойчи и ще я напръсне. И ще я монтира. Ще я търтапицира, ще я направи. Не дей се занимава с глупости. Въпросът е да заключва вратата. Добре, айде, чао. Тя сама си тръгна да скача. Айде, бързо прескачай, прескочи. Браво! Айде сега, ела до тази страна. Браво! Айде, ела, прескачай. Да, така. Това не е нашата чана. Това е нашата. Видя ли какво? Да, другата не е нашата. Значи ще се научим. Абсолютно. Другия път ще донесат 3 да видим дали ще може да няколко да скочи едно след друго като награда. Щом се научи на едно. А не, те ловните кучета много лесно се научават на такива Да, научи се на едно. номера. Изпълнява командите, като и се накарам. С задните крака няма координация. Къде се бе? Аз съм тежко куче, вие ще ме карате да скача. Защо знаеш как отскача от место, бе? Знам. Прескача другите кучета от место като коза. Това да. Коя е тая работа да сам ще я скача? Той Джори като беше по-малък и като го пусне на Така ги поляната, прескача. да, по-лесно му е да го прескочи кучето, да не се блъсне в него, отколкото да го заобиколи. Да, същия, като си играят и някой го натисне и той тръгне да го хапе опит, той му прескочи Браво! другата страна. Ела да прескочи го. Ела. Айде, ела. Прескочи го. Браво! Това е пери. И пак. Айде, ела. И пак. Прескочи го. Да, Антуан каза, че трябва да помпам още газо. Айде, оп, прескачи. Нали? Айде сега. С скоците ще стане такива прескачания.